Герой за гостите ще видим това в следващите секунди. Павле Телибашич срещу Макенджиев. Сигнал е даден. Телибашич удари 3-2 за Локомотив Пловдив. 3-2 за Локомотив Пловдив в даденото 3-минутно продължение на редовното време. Отбора на Локомотив Пловдив е много близо до спечелването на 3 точки в тази среща. Ще има спорове около съдийството. Сигурен съм. 2 спорни дуспи, няколко засади, най-вече в ущърб на гостите от Пирин. Бяха засадите, когато техни играчи бяха спрени по неправилен начин. Ще трябва тези неща утре надълго и на широко да бъдат разгледани в нашето предаване от 19 часа, грешка или не.